На шорт съм в момента. По-рано направих ето този също. Го затворих малко рано на 1:1, защото идваха новините. И после влязох пак. Като цяло най-доброто ентри беше още ето тук. Обаче не знам, просто не ми хареса тайминга и реших, че няма да влизам, защото 9:30 го направи този хай. Но иначе си беше доста валидно ентри. Иначе, защо смятам, че трябва да слезем до тук? Защото по принцип Daily Gap, който го остави, не е тапнат. Защото, в смисъл тук изглежда, че е тапнат, но това тук движение е фалшиво, защото го прави точно с отварянето на Азията, когато има голям спред. И ако погледнем друг чарт, това движение тук го няма в отварянето на Азията. И всъщност Daily Gap тук не е тапнат. Бях прекъснат малко, но казвах, че Daily Gap тук не е тапнат и съответно минавам на моя си чарт. Съответно трябваше да бъде тапнат, защото сме взели Daily Highs. И по време на Азията е направил този билдъп. Като направи този билдъп, тук го индюсна рязко, както се вижда, и митигейтна последната зона, която има гап. Защото другите зони тук са митигейтнати, няма гапове вече. Запълни последния гап и оттам затвори този кендъл bearish и ентрито беше реално от там. Е така, цак. И за този лоу, понеже това е реалния лоу, а това тук е, както казвам, направено в началото на Азията с спред, така че не е релевантно. И това трейд ще е 1:4,2. Но, както казах, тук го направи в 9:30 и на този етап не бях забелязал, че Daily Gap не е тапнат. Беше много рано сутринта, в смисъл 9:30 за мен е рано, защото тогава станах. И не видях, че реално не е тапнат. Мислех си, че с това движение е тапнало. Между всеки момент ще ми удари тейк профита, като гледам. Айде. Оп. Затворих. Окей, супер. Така. History. Да покажа само $55 съм направил от първата сделка, която я затворих на 1:1 и 120 плюс 15 от втората сделка. Това е. Сега ще продължа с обяснението на самите тези два трейда, които взех. Така, слизаме надолу, но все още не вземаме тези лос и не тапваме в Daily Gap с това движение, както се вижда. И генерираме ето този билдъп тук. На 5 минути малко по-чистичко трябва да се види. Имаме ето този билдъп и в 4 часа точно с Ню Йорк трапа индюсваме този билдъп, както се вижда със скорост и вземаме ето този едночасов хай. Както се вижда, това е едночасов хай. И също така запълваме целият този едночасов гап. И тапваме в ордер блока на 1 час. След което с този кендъл тапваме, обаче кендъл го затвори. Булиш, изчаках да имаме bearish кендъл. Получих bearish кендъла, отворих си на 1 минута чарта и видях, че тук е направило ето този трендлайн. И си казах, че ентрито ми ще бъде от вземането на трендлайна, т.е. от точно ето тук.
Изчаках, даде ми ентрито, взе ми ордера ето тук, обаче беше 4,43, а в 5 часа имаме новини. Тук за рейнджи цената и си казах, че най-вероятно ще затворя или на загуба, или на break-even, защото нямаше как да го държа по време на новините. Всъщност имаше как, но не исках, защото можеше да ме стопосне с голям слипич. И от тук обаче успя да ме даде реакция надолу и в 4.56 се затворих трейда, защото тапнахме ето този 15 минутен уик тук и си казах, че от уика може да даде реакция нагоре и не ми се рискува да го държа повече този трейд, като идват новините след 4 минути. Затворих си трейда и с новините се случи ето това нещо, слезе цената до тук, но отново не тапна Daily Gap и тръгна да обръща. И си казах, че ще вляза отново, защото все още таргета не е изпълнен. И също така на този етап вече сме затворили и едночасов Candle Bullish. Както се вижда, сме уважили този Fair Value Gap. Така де, едночасовия Candle е затворил Bearish. И се отворих на 5 минути чарта и си казах, че ще вляза от тук някъде просто и така я направих. Влязох от ето тук. Тя цената после отиде и си взе даже този хай, което можеше да е по принцип ентрито, ще да е по-добро така. Но и моето ентри не беше лошо, все пак едно към 3,5 направих. И така. И от тук цената слезе и най-накрая си взе тези лоус и тапна в Daily Gap, като в момента по принцип, ако бях влязал от тук горе, ще я затворя тук може би 90% от позицията и все пак да оставя някакъв partial за ето този трендлайн долу, т.е. за ето този лоу тук. Но понеже бях влязал по-надолу, от тук си казах, че от тук може да се върне, да ме стопне на break-even и тогава да се слезе надолу. Така че да, реших тук да се затворя целият трейд. Иначе, както се вижда, в момента слезе доста по-надолу от take профита ми и има потенциал, както казвам, да падне до ето тук. Но така или иначе не е сигурно, защото сме в Daily Gap в момента и може да от Daily Gap отново да се обърне за нагоре. Така че както и да е в момента, ще изчакаме другата седмица да видим как ще се развие цената. Между другото, в момента правим breakout от ето този големия билдъп, който е на 4 часа. И според мен си е доста възможно да паднем до тук наистина, защото натрупа много ликвидност. Тук надолу не взема никаква ликвидност. Смятам, че има голям шанс наистина да се падне до тук цената. Но за днес все пак съм доволен. Колко беше профита? 50, 120, 170 плюс 15, $185 съм на профит за днес. Така че всичко е повече от добре. Виждаме се другата седмица.